Здравейте, казвам се Мария Ферат и днес с вас ще си говорим за още 3 заболявания, от които можем да се предпазим посредством ваксина. Това са морбили, паротит и рубеола. И трите заболявания се причиняват от вируси, като искам да обърна по-голямо внимание на морбилито, тъй като през последните години имаше няколко случая на епидемични взривове от това заболяване. Морбилито е вид шарка, която се причинява от морбилния вирус от семейството на парамиксовирусите. Това е едно от най-силно заразните заболявания. Контагиозният индекс представлява процента хора, които се разболяват от дадена болест при контакт с човек, който е заразен. В случая на морбили контагиозният индекс е 90-100%. Тоест, общуваме ли с човек болен от морбили, вероятността е ние да се разболеем, ако не сме вакцинирани, е близо 100%. Поради това наричат морбилито болест на първата среща. Единственият източник на заболяването е човек, няма как да се заразим от животно. На тази картинка виждате как изглежда морбилният вирус. Той се предава по въздушно-капков път. Времето от заразяването до появата на първите симптоми е около 10 дни, в по-редки случаи може да достигне 21 дни. Първоначално вируса се размножава в клетките на трахеята и бронхите, после достига до регионалните лимфни възли, а още по-късно чрез кръвта до различни органи в тялото. Морбили протича в 3 стадия – катарален, обривен и оздравителен. Човек е заразен през целия инкубационен период, през катаралния стадий и 4 дни след появата на обрива. Катаралният стадий започва с постепенно повишаване на температурата, хрема, кашлица и конюнктивит. През този стадий се наблюдава един от характерните белези на заболяването – петна на Коплик. Тези петна представляват бели надигнати участъци по лигавицата на бузите, които са разположени срещу предкътниците и тези петна няма как да бъдат премахнати с шпатула. Обривът се появява 1-2 дни след петната на Коплик. Той е дребно петнист, започва от главата и шията и постепенно обхваща тялото и крайниците. Оздравява в същата последователност, като кожата се залющва и остава кафеникава пигментация на местата на обрива. На картинката вдясно можете да видите как изглежда обрива при морбили. При оздравителния стадий състоянието на болния започва да се подобрява, температурата се понижава, обривът избледнява и постепенно всички признаци изчезват. Морбили е тежко протичащо заболяване, свързано с редица усложнения. По-голямата част от тях се дължат на това, че вируса потиска имунната система, при което се реактивират дремещи инфекции в организма или се наслагват вторични инфекции. Както виждате на слайда, най-честите усложнения са отит, пневмония, синузит, енцефаломиелит, лимфаденит и кератит. По-рядко може да има дик синдром, тромбоцитопения, перикардит, миокардит, паненцефалит. Както при почти всички вирусни заболявания, няма етиологично лечение, т.е. няма лечение насочено конкретно към унищожаване на вируса. Използват се симптоматични средства, като нестероидни противовъзпалителни средства, антибиотици, електролитни разтвори, витамини. Второто заболяване, което ще разгледаме днес, е епидемичния паротит, който е по-познат като заушка. Това отново е инфекциозно вирусно заболяване, причинява се от паротидния вирус. Виждате го на картинката как изглежда под електронен микроскоп. И този вирус също се предава от човек на човек по въздушно-капков път. Заушката засяга най-често околоушните слънчени жлези, като обикновено първо се възпалява едната, а след това и другата жлеза. Те стават подути, болезнени, кожата върху тях се зачервява и лицето придобива характерен изглед. Можете да видите на картинките как изглежда. Обикновено това възпаление продължава 7-10 дни. Освен околушните, могат да бъдат засегнати и подчелюстните и подязичните слънчени жлези. Освен слънчените жлези, паротитният вирус може да засегне и други тъкани в организма, при което може да се получи възпаление на мозъка, на панкреаса, на тестисите, на яйчниците, на миокарда, на бъбреците.
Отново нямаме лечение насочено към самия вирус и се използват симптоматични средства. И третото заболяване, за което ще говоря, е рубеолата. Отново вид шарка, отново вирусно заболяване, което се причинява от рубеолния вирус от семейството на тогавирусите. Виждате под електронен микроскоп как изглежда. Този вирус отново се предава от човек на човек по въздушно-капков път, но тук е важно, че вирусът може да се предаде и трансплацентарно от бременната жена на плода. Инкубационният период е 2-3 седмици. Придобитата след раждането рубеола при деца или при възрастни обикновено протича леко. В първите дни може да има симптоми като конюнктивит, болки в гърлото, главоболие, повишена температура, увеличени лимфни възли. Обикновено се увеличават лимфните възли около ушите при рубеола. И след това се появява обрив под формата на петънца или малки пъпки, който започва от главата и шията, после обхваща тялото и крайниците и изчезва в реда, в който се е появил в рамките на 2-3 дни. Затова другото име на рубеолата е тридневно морбили. Усложненията са редки, като може да има засягане на ставите, тромбоцитопения и енцефалит. По-големият проблем при рубеолата е, че може да се предаде трансплацентарно от бременната жена на плода. Това може да доведе до аборт или до тежки увреждания на плода, като класическа за вродената рубеола е триадата на Грег. Тя включва глухота, слепота и сърдечни увреждания. Възможно е да настъпят и други увреждания при плода, като нарушение на централната нервна система, хепатоспленомегалия, увреждане на костите, увреждане на жлезите, засягане на кожата. Рискът от увреждане на плода е най-голям, ако заразяването с рубеола на майката настъпи през първите 12 до 16 седмици от бременността. Ако имаме съмнение, че дадена бременна жена е болна от рубеола, трябва да се изследват антитела в 2 последователни проби, като пробите трябва да бъдат взети през интервал най-малко 14 дни. Ако стойностите от двете проби са ниски, най-вероятно се касае за минала инфекция и приемаме, че няма проблем. Обаче, ако във втората проба стойностите се повишават или пък намаляват, се касае за прясна инфекция и се препоръчва аборт по медицински показания, тъй като рискът от увреждания на плода е много голям. Както видяхме, няма лечение насочено срещу вирусите, причиняващи морбили, паротит и рубеола. Има обаче много ефективна ваксина, чрез която можем да се предпазим от тези 3 болести. Това е MMR-Vax Pro. Тя е показана за вакцинация на лица над 12 месеца, в случай на взрив от морбили или за вакцинация на контактни лица може да се поставя на бебета след 9-месечна възраст. Съгласно нашия имунизационен календар се поставят 2 дози на 13-месечна и на 12-годишна възраст. Противопоказанията са малко. Те са свръхчувствителност към активното вещество или някои от помощните вещества, бременност, остро заболяване с температура над 38 градуса, туберкулоза, рак на кръвта или имунен дефицит. Тъй като ваксината срещу морбили, паротит и рубеола обикновено притеснява родителите, в следващите няколко слайда разглеждам най-често задаваните въпроси във връзка с тази ваксина. Ще вдигне ли детето температура? Да, възможно е. Най-честите нежелани реакции при положение на тази ваксина са повишена температура, обрив и болка на мястото на инжектиране. За разлика обаче от другите ваксини, при което температурата се вдига на същия или на следващия ден, тук повишената температура и обрива обикновено настъпват 7-10 дни след вакцинацията. Това не е нещо притеснително, просто се прилага някакво температуропонижаващо средство от типа на Панадол или Нурофен. Обривът си изчезва от само себе си. Може ли да се постави ваксината срещу морбили, паротит и рубеола, ако детето е алергично към яйце? Вярно е, че за производството на тази ваксина се използват клетъчни култури от пилешки ембриони. Тя е жива ваксина. Обаче във ваксината не се съдържа остатъчен яйчен алерген.
Установено е, че редките случаи на алергия, настъпили след приложение на ваксината, се дължат на други нейни компоненти, например на желатина, и следователно децата с алергия към яйце могат да се вакцинират безопасно. Има ли опасност детето да развие аутизъм след приложение на тази ваксина? Слуховете относно връзката на ваксината срещу морбили паротит и рубеола и аутизма започват през 1998 година, когато английски гастроентеролог твърди, че е открил ваксинален вирус в червата на 12 деца с аутизъм. Обаче след това никой друг не успява да намери подобни резултати и са проведени редица проучвания, в които е установено, че няма връзка между аутизма и ваксината срещу морбили, паротит и рубеола. Ако знаете английски, на линка по-долу може да видите редица статии, при които се отрича връзката между ваксината и аутизма. В последните няколко години на няколко пъти се говори за епидемични взривове от морбили. Те до голяма степен се дължат на това, че родителите отказват да вакцинират децата си без реално да има противопоказания за вакцинация, на това, че част от личните лекари се съгласяват да впишат ваксините като поставени, без да бъдат реално поставени. И тук виждате извадки от няколко статии, касаещи тези епидемични взривове. Затова е много важно всички хора без реални противопоказания да бъдат имунизирани, да се спазва имунизационния календар, защото при пробив във вакциналното покритие могат да пострадат хора, които не могат да бъдат имунизирани, малки деца, които не са достигнали възрастта за вакцинация и се предприемат излишни рискове, които спокойно могат да бъдат спестени. Надявам се презентацията да ви е била интересна. Благодаря за вниманието.